Здравейте, дами и господа! Днес сме се събрали да обсъдим нещо много важно. Повтарям го за 10 път вече, защото мърнела се ми трие клиповете. Така. Сега ще обсъдим защо мърнела се лакира. Трябва да коментирате, госпожо. Коментирай! Чува беше нещо. Значи, госпожата днес е много натрупана и не иска да прави коментар по никаква тема. Само да кажа, че да направи една тема, защо е без чорапи. Тя каза, защото краката й се потят, защото е студено. Не го казала! Каза го. И защото няма преди да си купи чорапи, най-вече. И понеже сега ставаме вече сериозни, ние сме сериозни хора. Да, много сериозни хора. Да. Усрах видеото. Точно така. Сте. Моя? Отново. Няма да правя много звук. Това беше край. Нито. Диент. Хайде да говорим на италиански. Значи за Меркуджо рече. Чапата гранде. Точно така. И тук сега... изчерпва нашия испански. Италиански. О май гот! I love how you drink your coffee. Дами и господа, радвам се, че не сте тук, за да видите съвършенството на това как мърнела се лакира. С кошичките. Без. С кошичките. Покажи си ръката. Ами то не се вижда. Как ще вижда? Пак ли ми снимки? Не!